Здравейте, ако падате на това видео, сте попаднали в моя любителски риболовен канал. Днес съм тръгнал целенасочен риболов на щука. Станал съм в 5 сутринта, денят е прекрасен щукарски. Въртях някъде около 2 часа до сега на едно място. Имах успех, ако останете в видеото ще видите рибата. Продължавам да търся тези праисторически хищници и мои любими. Ако имам успех, ще видите още риби, ако нямам, ще видите тази, която съм хванал до сега, но все пак не съм капо, което е най-важното. А и не е само най-важното да се хване риба, важното е да се излезе, да се разходиш, да подишеш въздух. Пожелайте ми успех, аз ви пожелавам приятно гледане и ще видим какво ще стане за напред в деня. Започвам риболова се на ориджи. Там беше така петихна. Да, точно. Направих няколко каста с воблер, но никакъв успех. На воблерчето си на плячка. Според мен вече се няма хубави риби. Каквито имаше. Имаше. Да видим. Таковка да своим. Подребно силиконче, 5 грама отежнение, няма да имам никакъв каз почти, тъй като вътите ми от 7 грама, но някъде ще стигне.
А не е голема. Така. Майстора. Хубава е, бе. Мерна. Браво. И като съм я ковнал за джуката. И тук става трап. Не, баго. Мога да се откачи така, ама. Браво, си имаме капото. Абе, излиза по-едри да е. Къде е това, бе? Така. Те. Опалянка. Спаси ме капчака. 57. Мерна красавица. Опа! Да, пускаме на свобода. Да си хвърля хайверчето. Айва. Се прави на умряване мърда. Въртя ли не въртя? Въртях някой друг силикон. Къде около половин час вече въртя тук. Само съм закотвил. Но успех нямам. Силикона съм го свалил на дъното. Сещам дъното. Но се не храсти и друго не. Просто по моето скромно мнение штуката е доста труден хищник. Не бих казал един от най-трудните. Голяма работа е, когато хванеш една, а ако хванеш повече от една, си е направо чудо. Стига да ги има на местата, които пробваш да ги търсиш. Ако се оскъдни, става още по-трудна ситуацията. Търся ги главно на силикони. Свалям силикона до дъното. Търкалям го, както се казва, по дъното. Имах успех по-рано. Видяли сте най-вероятно.
За сега нямам никакъв успех на другото място, тъй като смених местата. Ще пробваме на реката. Оттам ще идем още едно старо корито на реката. За да видя дали ще и там имам успех. Ако ли не, прибираме се да пием един чай. И това е. Ето, след много дълъг преход успяхме накрая да стигнем до другото място, което ще облува. Тук малко трябва да наказа в папура и в тинята, което препоръчително, когато човек и сам не е много умно да се прави, но има много прекрасен лебед от едната ми страна. Но ще трябва да се нагази. Няма начин. Лекичко опитваме почвата. Да не да натиням яко в тинята и да не мога да издрапам. Става си дълбоко. Най-лошо е да затиниш в блато сам. Така. Да речем, че от тук ще пробвам пак, ако имам риба вече. Ще нагазим по-смело. Успеем да я извадим. Ще има някаква активност. Да, ще успея да извадя още някое щукле. Какво прави човек за едната риба? Обаче то няма минаване тук. Ма никакво минаване. Трябва да се връщам. Горе някак си да пробия. О, майко! Опа! Опа! Ево тука. Спирам видеото, за да не се прибия някъде. Включвам се за малко. Прекрасна двойка. Красота. И на третото място, което посетих, нямах никакъв успех. Не успях да двина нито една риба. Мислех да я до реката, както казах по-рано, но е доста спаднала и избистрила. Преди да дойда насам, я погледнах, което ме вежда на мисълта, че нямам да имам никакъв успех и няма да я посетя. Успях се пак да хваня на риба по-рано сутринта. Спасих капото, което все пак е нещо. Доста капота се въртят, когато тръгнеш за щука. Трябва да си търпение. Страшно много търпение. Ако ви хареса това видео, ще ви помоля да го харесате и да се абонирате за канала. Само да потвърдя, че съм тотален YouTube инвалид с правенето на видеа. Кофти ми е да говоря пред камерата, но си го правя за кеф. Не очаквам никакви дивиденти от тази цялата работа. Правя си го за кеф. И е така да видят хората, че случват се нещата, но просто си трябва упорство и ходене и време да си има човек. Когато има и капка малко време, тръгвам, не ме интересува вали ли, мъгла ли е, студено ли е. Тръгвам и така. Пожелаваме да сте живи и здрави. Идват празници. Ще има повече време за риболов в почивни дни. И до нови срещи!